Ако ти се занимава, няма да откажа препоръки, лимита ми е 900 лева на месец. О, брат, ще слезем под 900 лева на месец, не се притеснявай. Глей сега как се прави. Иначе, ще живееш сам, нали така, няма да водиш жената. Ако има по-евтино бомба, двостаен ми трябва. Много ясно, че ти трябва двостайка, много добре знам. Дай да видим първо луксозанец и хладилник. Така, подреди ми ги по наем на квадратен метър. Така... 325 евро в хладилник. Това са 650 лева. 70 квадрата. Това изглежда като дневна, трапезария, диванче, телевизорче. Предполагам, че тук е кухненския бокс. Точно така, ето ти го диванчето. Ето ти го кухненския бокс. Обзаведено, идеално. Имаш си тераска, трети етаж. Добре. Имаш спалня. А, това е антре. Това е антре. Така, тук ти е кухнята. Значи пара, ето ти го. 650 лева. Я да видим 700 лева. О, бабешки апартамент, много обичам такива. Идеално за студио. Още 700. Оп, не обзаведен! Това търсиш по принцип? Малко боксче без шкафове, няма проблем. Ще си ги свалиш от найема, не се притеснявай. Тая стена вече виждам зелена. Добра тераска, първи от 6, важи. Луксозенец. Парад тука си. 700 лева. Необзаведен луксозенец, 64 квадрата, то даже е по-голям. Това е топчеста на луксозенец. О, пара, това мога да го геогесна.